Добър ден, аз съм инженер Тонев, откривател и учен, но и аз съм човек и днес ще говоря като такъв. Трънке, любов моя, знам, че ме слушаш, затова искам да ти призная. Това, дето Леля ти е казала, че аз и Амалия сме се били прибрали голи, увити с един килим, не е съвсем така. И едва ли не е имало секс между нас. Не е съвсем така. И това е долна лъжа. Ето как стана всичко. Амалия ми се обади и ме помоли да й помогна да си занесе килима до реката и да го изпере, защото е много тежък. Аз си помогнах, понеже мъже го нямало и да не я обидя, нали? И го изпрахме и го проснахме този килим да съхне на брега. Аз так му исках да си ходя и тя изведнъж започна да настоява да ме почерпи с фъстъци и водка, за да ми се реваншира. И ми каза, че ако аз съм откажал, съм щял да я обидя. И останах при нея. Изведнъж пекна слънце и тя извади още една бутилчица, да сме се почерпили за здравето на сина Ивенци, че днес имал бил четворка на колоквиума и аз, за да не обидя, останах. А килима, нали, останах и заради килима да го приберем, понеже тя сама не можеше. И слънцето, и така се лафихме и неусетно сме заспали. И тук вече това е невероятното, че аз започвам да сънувам и гледай, моля ти се, какъв странен сън, че аз и Амалия, само представи си, нали, сме на брега на някаква река и си пиваме водка с фъстъчки, кротко си лафим и изведнъж тя ми казва, че не се била чувствала така добре от ученичка, когато с някакъв нейн приятел се любили така край реката. И в момента изпитвала същото с мен. Тя го нарече това дежаву. С тая разлика, че ние, нали, не се любим. След което легна върху мене и страстно започна да ме целува. А аз се дърпах и виках за помощ. Направо кошмарен сън, ти казвам, Трънке. Но тя, Амалия, на всяка цена искаше да изживее дежавуто и, нали, е тежка някъде 80 кила, бях затиснат аз. А и освен това да не я обидя, що ме сън, то, нали, не се смята да изневяра и свършихме тая долна, според мен, работа. И събуждаме се и какво да видя, дрехите ни ги няма. Някой ни ги е смъкнал от нас. Представи си какъв дълбок сън е било това. И какво да правим? Увихме се ние с килима и така тръгнахме по улицата и тогава Леля ти ни видя и остана с грешно впечатление. Но Амалия не е бременна от мен. Тя на другия ден отишла с другия килим от спалнята, който е, нали, помолила Красимир да й го занесе и той да не я обиди, го занесъл и там, това Красимир ми го разказва под секрет, тя изпаднала пак в дежаву. Как с първия си мъж така била забременяла и родила първата си дъщеря Елеонора, която сега е в Канада. И Амалия помолила Красимир да осъществат дежавуто и той, нали, е ерген, нямал нищо против. Но казал, че деца не иска. И тя първо казала добре, обаче после в последния момент го приклещила, извъртяла се отгоре и той да не я обиди се затраял. Така че детето е от Красимир, а дежавуто е от мене и то на сън, Амалия. А това, че, нали, тя е толкова обидчива, аз, честно дума, Трънке, не го знаех това. Аз, ако го знаех, въобще нямаше да заспивам и да й давам дежавуто. А Леля ти не съм убил аз. Просто бях наблизо и я видях как се удави, но викам си, това е някакво дежаву. И се прибрах да си доспя.